Здравейте! Аз съм Денис от църква Отворена врата. Тук сме се събрали с всички младежи, които ще се представят. Това е малко по-специална сесия в фризьорския салон. Така ще го наречем при бат Денис. Днеска искаме просто да се представим. Представи се. Здравейте на всички! Казвам се Георги, на 22, от село Асеновци. Вече близо 3 години ходя на църква. Отначало беше леко като несериозност, ама вече с течение на времето почнахме така сериозно да ходим. С вярата дойде и малко съмнения, бяхме поспрели да ходим. Пастор така беше ни потърсил после и си поговорихме доста сериозно. Но съзнахме, че с вярата винаги ще има съмнение и така нататък, което е нещо нормално. Но Бог ти се открива в живота и вече става по-лесно. Амин. Амин. Благодарим на Георги. Сега продължаваме с синът на пастора, ако може насам да дойдеш, Захари, да се представи. Ела насам, ела. Айде, представи се, кажи... Здравейте на всички, казвам се Захари, синът съм на пастора и отивам в църквата на село Асеновци. Това имаме и гостенка, която ни е дошла от Белгия специално. Може да дойде и тя да се представи. Ето, заповядай. Имаш думата. Представи се. Приятно ми, аз се казвам Галя и съм на 19 и съм от село Асеновци и съм служителка на Бога. Нека да продължим. Сега дойде време на моя кръвен брат. Представи се. Здравейте, аз се казвам Давид Руменов и съм член на църква Отворена врата от самото й основаване. И това е. Да. Така, няма да спираме. Сега искам да ви представя и дъщерята на пастора. Стани, представи се, не се срамувай. Аз се казвам Ева и съм на 12. Съм член от църквата Християнски център Отворена врата. Да. Село Асеновци. И след представянето вече ще може да навлезем в сериозните неща. И всеки може, който има желание, да си каже по начинът, по който е срещнал Бог накратко, нали? После мисля, че по-нататък ще има индивидуално снимане на всеки един, да бъде по-детайлно. Сега всеки може да сподели нещо така набързо. Как е наистина усетил нещо с Бог? Защото Бог никого не насилва. Всеки трябва да преживее лично среща с Него, за да каже, че аз съм вярващ. Както аз съм пораснал в християнско семейство, съм на 31 години и съм повярвал 2011, значи съм бил на колко? Не мога да сметна вече. Значи ще кажа 20 годишен. От 18 до 20 годишен. Така че тези 20 години, които съм живял в християнското семейство, не са ме правили християнин. Докато не преживях лична среща с Бога. Така че вярвам, че всеки един има какво да сподели. Амин. Отново, моята среща с Бог е доста интересна. Бог ми се е преоткрил по доста начини. Най-близко така до себе си го почувствах, когато започнах да виждам видения от Него. Ако ми е по-интересно, мога да разказвам следващата част. Аз съм повярвал, когато бях на 10 години и ако искате да знаете повече, абонирайте се и можете да споделите този клип. Здравейте, приятели! Аз мога да кажа само, че Бог ме потърси. Сами ме намери и за да разберете повече за моето свидетелство, абонирайте се за канала и ще разберете повече. Ето е нашата сестричка Галя.
Значи мога да кажа, че тя е призована от Бог от 2 или 3 годишна, но има лична среща от него някъде на 15 годишна. Можеш ли да кажеш нещо, Гале? Бог ви обича. И ако искате да чуете нейното лично свидетелство, абонирайте се за канала, пръстчето нагоре и очаквайте личен подкаст с нея. Здравейте, аз се казвам Милко, от Отворях врата християнски център, село Асеновци. Така, този клип беше малко по-специален. Не обръщайте внимание, че някой път се смеем, но наистина и на нас ни е весело. Какво мога да добавя? Наистина това е нашето начало, но вярвам, че клиповете за напред ще бъдат с много сериозен материал, защото наистина нашият Бог е правил много сериозни неща в живота ни и вярвам, че ще бъдат за добро и за окуражение на всеки един от вас, защото мисля, че много хора минават през нещата, които ние сме минавали. Няма нищо ново под това слънце, както се казва в Словото. Така че пожелавам ви да бъдете благословени, живи и здрави и наистина надявам се Бог да ни дава разум и мъдрост как да вършим тия неща, за да може да бъде във ваша полза. До скоро!